Правиш, бе? Ще ми чупиш ръката. Не се разправи, моля те. Аз ще му дам да се разбере на тоя. Нищо ти няма. Нищо ми няма. Карат като говеда. Хайде, стига. Хайде, стига, моля ти се. Как да нямаш? Ето ги билетите. Не продавам вече. Как така не продаваш, бе, човек? Нали за това ти плащат допълнително? Какво ми плащат, бе? Какво ми плащат, бе? Айде, де, какво толкова? Лена, какво ти стана? Падна ли? Остави, моля ти се. Вместо да се разправя с този шофьор, можеш... Можехте поне да се извините. Какво бе? Това е пълна простащина. Моля? Пълна простащина. Върви, моля ти се. Какво каза той, бе? Как си позволявате? И искате да лишите в милицията? Я повтори, бе. Хайде, я повтори, бе. Мили, за какво правите? Спрете, помоля ви се. Спрете! Спрете, моля ви се. Не дейте. Спрете, моля ви се. Thank you.
ако не открива царя. Аз не виждам изход. Този път май няма... Какво направи ти? Ако не беше играл с офицера на Б-7... И какво от това? Гросмайстора си намери майстора. Ако не беше шефът от опа, сега можеш да... Същото. Може ли малко потихо? Ей сега. Вече решах моето момче. Пак се излъп. Няма мъжа да игри. Не мъжа да извади пешка. Шах. Да. Шах. Шах. Вече ме попа. Айде сега довиждане, че имам работа. Довиждане. Какво има? Ще обясна. Вече ти казах. В момента е в Пирогов. Това ли е всичко? До сега. О, гросмайстър. Заповядай. Стига с той, гросмайстър. Не разрешавам. Ма нали всички така ти вика? Само в излън служебно време. Как е инженера? Състоянието му е много тежко. Доктор Митов се грижи за него. А, доктор Митов. И жена му е тук, но няма да може да я разпита. Просто не на себе си. Здравей. Добър ден. Да изпуша една цигара при вас. Ще ни гонят като престъпници за това пушене. И това нашето, ако е професия. Какво става с инженер Василев? Екзитус леталис. Какво? Екзитус леталис. И го съобщаваш така спокойно. А как? Почна с кубе косата си. Дай един пепелник. Направих каквото можах. Черепът беше напълно раздробен. И нали ти казах, когато ти се обади по телефона, че е починал? Аз съм се обадил. Ами кой? Кога ти се обадих? Преди 10 минути. И ти ми каза, че е починал. Ами да, какво ти казах? Вие сигурен ли сте, че това беше гласа на другаря Миланов? Как сигурен ли съм? Ами, кой друг ще се обади? Мъжки глас. Съобщихте ли на жената, че е починал? Още не. Все пак трябва да ѝ кажете. Аз не съм поп. Мисля, че това е ваша работа. Ние също не сме светия синот. Доктор Митов добуши си цигарата и изпълни служебния си дълг. Толкова години не мога да свикна какво са виновни децата, защо те трябва да плащат. Другарка Василева, отдавна ли ме чакате? Аз малко подраних, не можах да преценя. Нищо, нищо. От кой отбор сте? Шах играете ли? Да, аз играя. Васко, от кой отбор сте? Слави. Ела. Заведи тези юнаци до сладкарницата да се почерпят кока-кола, швепс, стодолет, който има. Заповядайте. Седнете.
Верко Василева, разбирам колко ви е тежко. Какво мога да кажа? Станалото непоправимо. Най-искрено, най-дълбоко ви съчувствам. Какво трябва да кажа? Как стана всичко? Как мина този ден? Този ден? Ще можете ли да говорите? Ако не можете? Ще мога. Този ден имахме годишнина от сватбата. 15 години. Решихме вечерта да отидем на ресторант. Заведохме децата да спят у сестра ми. И отидохме в ресторанта на ЦУМ. Моля, заповядай. Съвсем свежи са. Лена, моля те, избери си. Моля те. Коя ви харесва? Това? Това? Ето, тези са прекрасни. Благодаря. Два лева. 15 години, момче. Моля? 15 години, откакто сме женени. Кога минаха? И защо му даде толкова пари? Той изобщо не те слушаш. Е, голяма работа. Ще обръщаме внимание на това. Розите му са хубави. Искаш ли да танцуваме? По-добре да си вървим. Айде, ставай. От кога не сме танцували? Ставай! Най-модерно чека. Много важно. Нещо друго ще желаете ли? След 5 минути приключваме. Пинете една чаша с нас. Имаме празник. Още нещо ще желаете ли? Няма нещо. На здраве. Съжалявам, на работа съм. Колко пари изхарчих? Видя ли сметка? Можеш ли да кажеш, Лелко, че е родила две деца? Какво? Две деца имаме, казвам. Като момиче. Абе, и аз бях като нея, ама сега... Айде. Лека нощ. Лека нощ, Лелко. Лека нощ. Да. Другарко Василева, тези двамата, които извършиха престъплението, видяхте ли ги в ресторанта? Не, не съм ги забелязала. Това е, което ми направи впечатление. Гардеробиерката, оня с розите и сервитьора. Съпругът ви да се е карал, да се е разправил с някого в ресторанта? Не, беше пинал малко, но имаше чудесно настроение.
Онези двамата струва ми се, че ги видях по-късно в автобуса. Не, не, не съм сигурна дали бяха те. Беше такава блъсканица, че... Абе, гледай го! Да се освободи задната врата. Да се освободи задната врата. Огньо! Леко бе, огньо! Да се освободи задната врата. Извинете. Опитах се да се извиня. Толкова хора. Всякъде те бутат. И мислите, че бяха същите двама? По бойниците? Да. Не. Не знам. Не съм сигурна. Нали ви казвам такава блъсканица? Не можах да видя добре. Продължавайте. После автобуса взе да се опразва. На последните спирки беше почти празен. И ние седнахме. Виж какво стана с розите. Нищо. Ей, аз нямам билети за утре. Абе, какво ще разправя с него? Отина да спада и ги взима. Стигнахме нашата спирка. Последната. Нямам билет. Как да нямаш? Ето ги билетите. Не продавам вече. Как така не продаваш, бе, човек? Нали за това ти плащат допълнително? Какво ми плащат? Какво ми плащат, бе? Мъжът ми продължи да се разправи с шофьора. Аз реших да сляза и тогава ме бутнаха. Паднах. Мъжът ми също слезе и тръгнахме. И тогава стана всичко. После те се нахвърлиха върху него. Опитах се да ги спра, но нищо не можах да направя. Единият сложи някакво желязо на ръката си. Те го биеха, така жестоко го биеха. Така жестоко. Помощ! Помощ! Не извиках по-рано. Защо? Може би. Може би някой. Другарко Василева, как изглеждаха тези хора? Ами, бяха добре облечени. Единият беше със шлифер. Другия... И двамата бяха високи. Едри. Високи. Млади хора. Колко високи? Колкото колегата? Не, по-високи. Този с желязото на ръката... Имаше мустаци. Друго. Ако ви покажем някои снимки, ще можете ли да ги познаете? Не знам. Ще се опитам. Ще знаеш, че ако ги пипнем тия, аз ли... отбой. Със снимките нищо не излезе. Явно не са от нашия контингент. Те са, не са. Аз ще прослушам внимателно касетата, но мисля, че това е предварително обмислен побой. Аз пък мисля, че няма такова нещо. И това е най-страшното. Какво? Смяташ, че инцидента в автобуса е достатъчен повод да убие човек? Не е изключено. Никак не е изключено. Още не познаеш психологията на мръсника, моето момче. Бяха какво желязо на ръката си. Те го бяха. Така жестоко го биеха. Така жестоко.
Здравей. Как се казваш? Митко. А майка ти тук ли? Мамо, тя е на работа. А татко ти? И той е на работа. А баба и дядо? Бабо ти е в поликлиниката и каза да не отварям. Ами ти ще отваряш. Ами така. Хайде, прибери се. Довиждане. Извинете, вие тук ли живеете? Да, защо? Искам да ви попитам нещо. Какво има? Вижте какво. Преди няколко вечери пред вашия блок е станал побой. Да сте видяла нещо? Какъв сте? Аз съм от милицията. Нищо не съм видяла. Аз съм хористка в операта и вечер съм на представление. То е станало доста късно. Аз винаги спускам пердетата. Не обичам да ме гледат. А да сте чула нещо? Не, не обичам да слушам такива истории. О, Боже! Този квартал на край света. Защо? Престъпление стават и в центъра. Нали? Понякога... Не знам, не знам. Нищо не знам. Трябвам ли ви още? Не. Благодаря. Да. Довиждане. Значи нищо не сте видели? Не. Сигурно съм бил нощна смяна. А да сте чули нещо да говорят съседите? Не. Аз не общувам много с съседите. Те са семейни, аз Ерген. Нищо не съм чул. Извинявайте. Моля. Аз съм от милицията. Аз нищо не знам. А какво трябва да знаете? Дето отребаха човек. Значи знаете. Може ли да вляза? Всичко е наопаки, чистя. Е, аз няма да ви преча. Ами, влезте. Значи нищо не видяхте, нищо не чухте. Достатъчно ми е на главата. Баба, искам вода. Добре. Ето, виждате ли? Хайде, стигайте толкова. Върви да играеш. Чуйте добре. Убит човек. Може би ваш съсед. А, не от нашия блок. Все пак, може би някой е чул. Видял нещо. Тук има един стар човек. Ох, майко, шири се сам в двустаен апартамент. Лош човек, така ли? Лош. Ужасен. Не дава да отведем от неговите тръби за пералната, а така е по-лесно. Много лош човек. Той знае, той видя. А вие откъде знаете, че той е видял? Събирах прането на балкона и го зърнах долу при кофите за буклук. Аз повече нищо не знам. Я сега ми разкажете всичко, което знаете. Ама всичко. Тя нарочно ви е пратила при мен. Да ме злепостави пред вас. Пред милицията. Господ да я убие. Извинявайте. Аз съм един стар човек. Стар, слаб и болен. Не личи да сте толкова стар и болен? Само аз и знам какво ми е. Ей, това не крепи. И въпреки това телефонирах на милицията. Телефонирах. Телефонирахте. А кога? Когато онези офейкаха. Не искам да оставате с лоши впечатления от мен. Довиждане. Все пак аз телефонирах. Аз, а не друг. Иначе човека щеше да лежи там до сутринта. Най-после, 11 минути закъснение. Значи не от най-редовните. От най-редовните. Умръзнало ми да се разправям с него. Ще те замести, бай Васил. Защо ще ме замести? Имаш малко работа с този другар. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Чакай бе, ама защо? Какво съм направил? Ето, очите ти са прибили, човека ти си избегал. Кога това? Много добре знаеш кога. И искаш да се върнем горе в всички да разберат какво си направил. По-добре да си говорим на четири очи.
Седни там. Аз сега ще дойда. Аз не искам. Значи така. Затвори вратите и потегли. Избягам. Защо ще бягам? Ти не съм прегазал човек, че... Ага, значи ако беше прегазал човек, ще да избягаш. Ти си точно тая порода. Сигурно тръгна по-рано. За къде бързаше? Да се прибира? Последен курс. Какво ще се меся в хорските разправи? Да не съм виновен, че... Е, да, да. Аз не съм виновен, ти не си виновен, никой не е виновен. Всички сме почтенни граждани. И защо избяга? Защото човекът се скара с тебе за билетите. И е бил прав. А ти избяга, за да му отмъстиш, нали? Имаш ли хора в автобуса, когато потегли? Да. Качиха се едно момче и едно момиче. Разказвай. Всичко, каквото си видял. Възстановка на портрета ще правим ли? А? Все пак, знае нещо за тях. Вие са високи 1,80. 100 хиляди са високи 1,80. Един е бил с мустаци. 200 хиляди са с мустаци. Е, ти какво? Подиграваш ли ми се? Не, ти се подигравам. Яд ме, че знаем толкова малко. Какво знаем? Какво? Че са били много жестоки, някои от ударите са нанесени с бокс, това е важна улика. И толкова. Нападат беззащитна жена, после мъжа. Каква подлост. Нещо много по-лошо от убийство. Това е. Не сме напреднали и сантиметър. Напиши съобщението. За момчето и момичето от автобуса да се явят. Взех разрешение от началството. Мислиш ли, че ще се обадят? Малко вероятно е. Но тук има и друга цел. Да извадим престъпниците от равновесие. Те неминуемо ще предприемат нещо след това съобщение. Сега те чакат, страхуват се. До сега действията им са много хладнокръвни. Така ли смяташ? А телефонното обаждане в Пирогов? Това хладнокръвие ли е? Запомни добре. Престъпника може хладнокръвно да извърши убийство, но няма престъпник, който след това да е хладнокръвен. Настъпва момента на неговата слабост и тогава идва нашия ред. Наказанието започва от момента на престъплението. Това го описал чудесно великия Достоевски. Пиши съобщението. Часа. Номера на автобуса. Спирката. Да се предаде по телевизията. Аз излизам. Здравей. О, добре дошъл. Заповядай. Как си днес? Гросмайстор или Миланов? Гросмайстор Миланов. Значи си в настроение. Горе-долу. Слушай, можеш ли да провериш в твоята библиотека? През последните месеци има ли побои, наранявания, убийства, извършени с бокс? С бокс? Метален бокс. Разбрах. Сега ще проверим. Ето тук има един. Това е доста отдавна, преди 4 месеца. Извършен е побой с бокс на Гергана Пенчева Герго. Ето го. А ето още един. Димитър Георгиев Ценов. Този е съвсем пресен, мисля, че още тук в болницата. Бай, Димитре. Чули какво те пита другаря? Чух. Е, кажи тогава. Не знам. Нищо не помня. Нищо не помня. Нищо не помня. Нищо не помня. Нали ти казах, нищо не помни. Алкохолик. А,
Може ли да видя дрехите и вещите му? Може, долу гардероба са. Това човек не се е мил от както се е родил. Може ли да взема тази бележка? Може. После ще ти върна. Благодаря, довиждане. Довиждане. Цигарите. Извинявайте, какви стоки имате от 3,80? Какво? Питам, какви стоки имате точно от 3,80? Защо? Защото имам точно 3,80 и искам да ги похарча. Ами купете си бутилка гроздова, тя струва 3,80. Друго нямате? Нямаме. Има уиски, ама е малко по-скъпичко. А, уиски нища. Не обичам гроздова, няма да си купя. Довиждане. Довиждане. Ленче, чули го? Ей, луди хора. Добър ден. Добър ден. Къде мога да намеря Гергана Гербова? Днеска има невриска. Вижте в халето. Благодаря. Моля. Вие ли сте Гергана Гергова? Да, аз съм. Искам да говоря с вас. По какъв въпрос? Моля. Да. Добре. Сега ще дойда. Чакайте ме в канцеларията. Пак ли ще ме разпитвате? Условията не са лоши. Заплатата е почти... По тая обява се полагах. Съжалявате ли, че станахте ватна? Съжалявам. Съжалявам, че дойдох в София. Интересно, сега всички се стремят към София. Ви се от село? Да, какво ви интересува? Интересува ме, представих Пирогов преди известно време. Не искам да си спомням за това. И вече всичко съм казал на вашите колеги. Нищо, кажете и на мен. Какво да казвам, била съм без съзнание. Намерили се ви в градината? Така казват. Не искате ли да седнем? Гергана, много ви моля да си спомните повече неща. Не сте била през цялото време без съзнание. От вашите показания зависи много. Представете си, че и друго момиче като вас преживее същото. Има ли и друго момиче? Тогава разпитвайте нея какво сте се хванали за мен. Защо не ми помогнахте тогава? Къде бяхте? Аз вярвах, че милицията... Сега вече не вярвам. Едно разбрах. Всеки да се оправя сам. Както може. Значи не можете да си спомните кой ви е нападнал, кога, къде и защо? Не помня. Има ли ви се, оставете ме на мир. От тия разпити на времето... Цял месец лежах в психиатрията. На четвърти километър. Не желая пак да се повтори да отида там. Не искам пак да отида там. Само в психиатрията ли лежахте? А къде? 3 месеца след това вие сте направили аборт. Не е верно. Това не е верно. Верно е. Провери в социално-правния кабинет. Не е верно. Кой беше бащата на детето? Не знам. Как така не знаете? Имам приятел, нямаме жилище, не можем да се оженим, не можем да имаме деца. Това задоволява ли ви?
ако не намерите апартамент. Съжалявам, Гергана, но аз не раздавам апартаменти. И искам да ви кажа, че ако на друго момиче се случи същото, вината ще бъде и ваша. Откъде на къде пак моя? На кой каквото му е писан? Ако се случи на друга, ще поплаче като мен. Ще я мине, ще се оправи. Не ми се вижда да си се оправила. Ще се оправя. И затова не искам вече да ме мъкнат по милиция и по съдилища и да ме разглеждат като... каквото било, било. Такъв е живота. Обиколих целия квартал. Почти сигурно, че тия нито живеят там, нито работят. Това не те задоволява, нали? А, защо? И отрицателната информация има значение. Слушай, що не притиснем това момиче, ватманката? Защото ще я вкараме отново в психиатрията. Колев, ела, ела да поумуваме малко. И двете нападения на ватманката и над пияния са извършени ето тук, в този район. Да, ама нашето престъпление е извършено тук, на другия край на София. Така е, така е, но и трите престъпления си приличат, нали? И в трите случая побоят е нанесен с бокс. Просто имат еднаква характеристика. Нападение над беззащитни хора с бокс и жесток побой. Значи тогава и престъпника е един и същ. Това ли искаш да кажеш? Вероятно да. Твоят район не дава никаква информация. Тогава ще се насочим към другия. Там са извършени две от престъпленията. Да се занимаваме с стари дела. Защо не? Понякога е твърде поучително. Аз с удоволствие отивам в нашия архив, когато имам време. Това е нашата библиотека. Добре. С какво да започнем? Ще започнем с нещо дребно. Моето правило е, започни с нещо, може да е незначително, но започни. После всичко ще се дойде на мястото. Виждаш ли тая бележка? Касова бележка от 3,80. Толкова струва гроздовата ракия. Намерих в джоба на оня алкохолика Пай Димитър. Обича гроздовата човека, но това е друг въпрос. Ти тръгваш на север от булеварда. Аз тръгвам на юг. Искам да имаме такава бележка от всеки магазин, от всяка каса. Това значи да купиме колко бутилки? А пари? Може да не купуваш. Важното е да имаме такава бележка. Как ще стане това? А, това вече не знам. 3,80. Тук няма ти ли каса? Няма каса. На ръка се плаща. Няма да я взема. Я па тоя. Баба ти се с каса е пазарувала. Следващия? Аз се отчитам, бе, другарю. Кажете, моля. 300 грама хамбургски. Ама, тая от 79-та година, другарко. И какво от това? Много лоша реколта. Айде, бе, другарю. Айде. Не, аз взимам. Я, оставете бутилката, откъдето сте я взели. Моля се, ще оставя. Извинявайте. Тая гроздо е взем за рожден ден. Вие сте длъжен да ме увиете. Нямаме хартия, бе, другар. Тогава няма да я взема. Ако искате, я взимам. Айде. Отиде ми половината заплата. Но ти само това ли си взел? На бележки? Що се смееш? Ето ги бележките. Сиромах човек, жив дявол. Все пак, наложи ми се да купя една бутилка. Касетката беше много хубава. Те беше удобно. Дай твоите. Така е. Отбелязал си. Коя от коя магазин е? За днеска стига толкова.
Нищо. Ако заровиш бутилките в земята, след 20 години ще имаш от лежала, гроздова един път. Засадвате на децата. Абе, децата. Абе, ти съвсем ли не можеш да лъжиш? Ако си свободен до вечера, ела вкъща да изиграем една партия шах. Може. Включително и американските средства за предно базиране. Тая работа няма да стане, моето момче. Началото на преговорите по съкращаването на тези средства. Съобщение на Народната милиция. Ето. На 17 октомври, около 0 часа и 10 минути, в последния курс на автобус номер 108 от последната спирка в жилищен комплекс Люлин са пътували младеж и девойка. Двамата да се обадят в най-близкото поделение на МВР във връзка с разследването на тежко криминално престъпление. Утре какво ще правим? Утре ти ще стоиш в службата и ще чакаш. Може да се обадят момчето и момичето. А пък аз ще обиколя останалите магазини. Не искам да останеш без заплата. Хайде се. Довиждане. Довиждане. Вие ще плащате ли? Аз съм си забрал парите вкъщи. Тогава оставете бутилката. Да. Какво става? Няма нищо. Ей, малкия, я ела насам. Моля? Ела, ела. Да ми кажеш какво се мутаеш из магазина. От 15 минути те наблюдавам. Какво правиш тук при напитките? Нищо. Оставям една бутилка грозова. Забравял съм си парите. А, забравял съм си парите. Тогава значи може и без пари. Така ли? Е, се дръжте прилично. Как може да ме обиждате? Тръгвай пред мен в канцеларията, там ще се разберем. Тръгвай! А ти си бил много ербаб, бе. Ти знаеш с кого си имаш работа? Айде, стоката пристигна, ще разтоварваме ли? Чакай, Кирчо, да го оправя, той е тука. Тръгвай, тръгвай пред мене, тръгвай. Ей, добре, постави човека, бе. Добър ден, другарю Миланов. Ти знаеш ли кой е този човек? Здрасти, Кирчо, как си? Ами, добре съм. Излежах си наказанието и ето, сега работя. Вие как сте? Благодаря, аз съм добре. Заповядайте. Заповядайте в канцеларията. Аз се извинявам, че... Заповядайте. Знаете колко кражби става? Знам, знам. Заповядайте. То при мен няма такива работи, но... Влезте, влезте. Какво работиш, Кирчо? Ами, шофьор съм. Бях такситата. Там падат повече пари. Но не ми хареса. Тук съм добре. Разкарвам стоката. Защо не седнете? Бързам само да се видя с Кирчо. Да ви сипя по едно уиски. Благодаря, с кола съм. Много се радвам, Кирчо. Разбрах, че пиянството е отвратителна работа. Разбрах. И съм ви безкрайно благодарен, че ме измъкнахте от оная компания. Вече не пия. Е, по някоя бира само. Радвам се. Довиждане и умната. Ясно, другаря Миланов. Довиждане, другаря правител. Получихме чудесни маслини. Не обичам маслини. Аз още веднъж се извинявам, че... Нищо, довиждане. Ще разтоварваме. Абе, добре, ти защо си обръснал мустаците? Яла в канцеларията, те питаме на работа. Какво е? Пукна му тяц. Той разбра, че са от милицията. Пък и той, Кирчо, от де се взе? Той не е виновен, момчето, ама... Добре, де, защо не го арестува? Как да го арестувам? Нямам преки улики. Ми обръснал си мустаците. Връснал си мустаците, да застана пред една бръстаница и който излезе да го арестувам. Ей, че глупава работа. Аз съм убеден, че е той. Всички, които са го видели през оная нощ, така го описват. И шофьор, и... Сега ще се пази като рох койце. Той тип е хитър. Гергана Георгова, батманката е намерена в градината на 100 метра от магазина.
Алкохолика, май Димитър, до самия магазин, до склада. Или не е виновен за убийството, виновен е за другите престъпления. Съгласен съм. Но с косвени доказателства разследване не се прави. Плюс това в нашия случай са били двама. Аз трябва да изляза от играта. Сега те ще бъдат особено внимателни. Искаш да кажеш, че ще действам сам? Точно така. Искам да кажа, че ще ти помагам, но ще стоя на страна. Не се радвай толкова. Никак не е весело. Не се радвам. Просто ми сървят ръцете да действа. Действието е приятно нещо, но втастването е по-важно. Преведено на български? Преведено на български. Стоиш тук и чакаш някой да се обади. Във връзка с съобщението по телевизията. Аз искам да се видя още веднъж Гергана Гергова. Няма да предприема нищо, без да се посъветвам с теб. Айде. Здравей. Здрасти. Тези две бележки са от една и съща каса. Личи по усмицата. Ами да. От супермаркет. Ей, този гросмайстър е гениален. Знам. Благодаря ти. Довиждане. Да. Да се качи. Веднага. Веднага да се качи. Лес. Добър ден. Добър ден. Идвам във връзка с съобщението по телевизията. А, да, заповядайте. Седнете, седнете. Слушам ви. За съобщението по телевизията, може би, нямаше да дойда, ако... Какво ако? Ако не беше ми се случило такова нещо. И какво ви се случи? Връщах се от лекции. Влязох в супермаркета, който е до нас, да купя нещо. И понеже имах време, реших да изпия едно кафе. Там има кафене. И тогава се появи той човек. Представи се любезно, но не си каза името. Извинявайте, аз съм управителят на магазин. Може ли да дойдете за малко с мен? Защо? Какво има? Елате с мен в канцеларията да направим една проверка. Каква проверка? Какво взехте от магазина? Кафе и захар. И тогава дойде другия. Кафе и захар. Така ли? Само това ли взехте? Само това. Я да видим. Нямате право да ми пипате в чантата. А това какво е? Другари от милицията, на него ще даваш обяснение. Събраха се много хора. Добре, че беше старица с очилата. Тия бомбони какви са? Са отворени, половината са изядени. Не са от вашия магазин. Така ли? Ти ела с мен в канцеларията и там ще се разберем. Хайде, тръгвай. Оставете ме! Я още ви детето, бе! Ти па кой си? Ще ти кажа кой съм. Аз съм се борил за тая власт, но не за такива като тебе, разбрали? Къде се пръкнахте? Как се навъдихте? Като въщи. Ти си мери думите. Много добре си меря думите. Чакай, бе! Как така ще обвиняваш кражба? В магазина ти изобщо няма такива бомбони. Целият квартал тормози с твоите кражби. А не! Ще оставя аз кръците, ей така, свободно да си взимат. Абе, ти ще ми дойдеш в магазина да пазаруваш, аз тогава ще се разправим с тебе. Айде! Ами ако старецът не беше се намесил, щяха да ме заведат в канцеларията. Те са такива гадни, че всичко можеха да ми направят. И вие твърдите, че същите двама от оная вечер? Сигурна съм, нали ви казах? Само, че тогава този управителят беше с мустаци. Можете да бъдете спокойна. Ох, така ме е страх. Не се страхувайте, давам ви честна дума, че нищо няма да ви се случи. Довиждане. Довиждане, благодаря. Thank you.
Здравей, какво правиш? Здрасти. Еми какво? Нищо. Имам една молба да освободиш Диана. Е, ти това ти така ли ги освобождаваш? Не съм вече треньор. Така ли с какво се занимаваш сега? С разни работи. Ще освободиш ли? Айде, що не за тебе? Диана, излез! Другарът се появи. Защо не се обаждаш вече трети ден? Ще обясня. Много ми трябва за една работа. Каква работа? Аз мислих, че не можеш да живееш без мен, затова си дошъл. Това си е така, но има и друго нещо. Казвай да е. Знаеш къде работи? Знам, знам. Заби се в тая милиция. Ако си беше останал треньор, сега щеше да обикажеш света. Затова ще говорим друго. Тук не се пуши. Ей, Гъргана, аз чакам. Добре, да се оговорим така. Аз ще ви задавам въпроси, вие ще ми отговаряте само с да и не. Съгласни ли сте? Вие живеете в квартал Гео Милев. Там на улица Коперник има един супермаркет. Сигурно пазарувате в този магазин. Пазарувате ли? Понякога. Управите ли на магазина? Познавате ли го? Един млад. Висок, с мустаци. Как се казва? Не знам. Аз ще ви кажа. Казва се Добрев. Атанас Добрев. Наско. Ще ви кажа още нещо. Той ви е завел в канцеларията, като преди това ви е обвинил, че сте крадла. Аз не съм крадла. През живота си никога нищо не съм откраднала. Не съм казала, че сте крадла. Той ми беше сложил в чантата един пакет захар без да усетя. И после ме обвини, че аз съм го откраднала. Никога нищо не съм откраднала. Успокой се, Гергана. Никой не те обвинява в кражба. Пини малко. Сами ли бяхте с Атанас Добрев в канцеларията? Не. Кой друг беше? Брат му. Как се казва? Христо. Ти в канцеларията. Ти се съпротивляваш. Почнаха да ти бият. После единият те удари с метален бокс. Така ли? Да. След това нищо не помниш. А след като излезе от Пирогов, срещна ли ги някъде? Отидох при тях. След целият този ужас? Защо? А при кого да отида? При кого? Бях съвсем сама, вие не знаете какво значи това. Исках поне да ми помогнат да махна детето. Бях бременна. От кого? От тях ли? А от кого? Но те ме изгониха. Заплашиха, че ще ме прибият. Те са страшни, вие не ги познавате. Те и с други момичета са правили така. Ти откъде знаеш? Похвалиха се. Значи се хвалят. Нищо. Всеки ще си получи заслуженото. Ще ги арестувате ли? Вероятно. Кога? Когато му дойде времето. Благодаря ви, Гергана. За всичко ви благодаря. И още една последна молба. Ще кажете всичко това пред съда.
Вие можете много да помогнете. Не знам. Вижте. Повтори още веднъж. Не съм малумна. Моля ти се, повтори. Влизам в магазин. Така? Не взимам кошница. Чантата е на рамото ми. Обхождам бавно щандовете и спирам при захарта. Така. Взимам един пакет захар. Стой! Изчакваш да се появи управителя и да те забележи. Естествено, иначе защо ще обхождам щандовете? Естествено. Не е естествено. Това е най-важното, да те забележи. Знам. Така, сега. Взимаш един пакет захар. И бомбоните слагаш под пакета захар. Запомни, под пакета захар. Уф, ти си... Не съм малумна. Такъв съм. Така, вълнуваш ли се? От какво да се вълнувам? Добре, добре. Айде, тръгвай. Ало, дежурна кола, обажда се Миланов. Като дойде, изпратете веднага на улица Коперник супермаркета. Да, супермаркета, точно така. Улица Коперник. За гараж съм, в друга посока. Този път не си за гараж. Ще отидеш там, където иска клиента. Добър вечер. Трябва да направим една проверка. Другарят е от милицията. Каква проверка? Елате с нас в канцеларията. Откъде на къде? Затваряме вече. Има още половин час. Приемаме сток. И какво ще правим сега? В милицията, а? Ами ето го, другаря, чака. Нищо не съм откраднала. Бомбоните са от друго място. Вече ви обясних. Не дай така, бе, моето момиче. Знаем ги тия номера, не дай така. Ма вие искате по друг начин да се разправя. Взека човека да влезе. Ще извикам управителя. Чувате ли какво ви казвам? Излезте веднага. Пуснете ми или ще викам? По-кротко, бе, сладур. Чакай, Носко. Момичето не е глупо. Ще се разберем. То разбра за какво става. Помощ! Не! Пуснете ме! Не! Не! Пуснете ме! Oh!
Какво правиш? Братята са на лице. Само че единият си е обръснал мустаците. Не знаеш ли бе, Ахмако? Че ако си обръснеш мустаците, носи нещастие. Другарю Миланов. Задръжте тези граждани. Слушам. Граждани. Станете. А това нещо? Приберете го, ще потрябва. А тая другар, където тук непрекъснато надмича. Елате, елате. Утре точно в 10 да се яви при мен. Явно има да ми каже нещо. Разбрано. Ама защо аз? Ще търсите Светлан Миланов. Аз ще предупредя на пропуска. А вие си гледайте работата. Другарю Колев. Меко казано, действал си непрофесионално. Нанесъл си побой на двама граждани. Граждани? Това е престъпник. Съгласен съм, но твоята специалност не е само бокс. Просто не можах. Ще докладвам на началството за поведението ти. Няма да ми без наказание. Кажи ми като приятел, имам ли качество да работя в милицията? Първи чакайте, момичето. Добре. Колко? 2.10 с престоя. Много малко. Довиждане. Сигурна ли сте, че с нищо не сте предизвикала скандала през онази вечер? Искате да кажете убийството? Подчертавам. Скандал. Няма никаква улика за предварително обмислено убийство. Нека да се отговори на въпроса ми. Никога при живота си не съм правила скандали. Не си спомням да съм направила нещо обидно спрямо тях. Подсъдимите си спомнят. Тя неколкократно се е блъскала в тях. Един е ударила с чадъра си, на другия е изцапала шлифера. Но аз се извиних. Извинихте се. Още един въпрос. Пихте ли в ресторант? Да, малко вино. Колко малко? Една, две, три чаши? Не съм ги броила. Мъжът ви пи повече, нали? Да. Допи моята чаша. Тези въпроси нямат никакво отношение към делото. Как така нямат? Един пиян човек може да се спъне и да падне. Експертизата не доказа от какво точно е последвала смъртта. От удара с бокса или от падането върху желязото? Дали е ударен от бокс или след това е паднал върху предмет, който го е наранил и го е довел до смърт, няма никакво значение. Нямам повече въпроси. Вие. И аз. Свободно сте. Да влезе свидетелката по делото Милка Василева. Милка Василева! Кажете, като какъв човек познавате подсъдимия Атанас Добрев? Ами той е много добър управител. Редовно преизпълняваме плана. Магазинът е винаги много добре зареден. А верно ли е, че се държи грубо с клиентите? Няма такова нещо. Другаря Добрев е много добър човек. Държи се добре с клиентите. И към персонала е внимателен. Лично към мен винаги се отнасял с уважение. Добре. Много добре. Продължавай на чувала. О, какво насам? Нищо.
Дойдох да ти видя. Да не ти пречи? Не. Момчета, 15 минути почивка. Не искаш ли да научиш как приключи делото? Не. Защо напусна? Тук ми е по-добре. Тренирам момчетата. Изглежда това ми е призванието. Какви са присъдите? Минимални за техните деяния. Много ме яд. Леко се отърваха тези типове. Гергана Герова почти нищо не каза. Пай Димитър също. Не помни. Онази вечер, когато ги хванахме, ти зададох един въпрос. Ти не ми отговори. А, дали имаш качества за оперативна работа? Ако се сломя тази вечер, ела вкъщи да изиграем една партия шах и ще поговорим. Искам да ми помогнеш в една работа. Ай, гледай се тренировката. Thank you.